Каква е целта на нашия подход към тялото и към движението, което наричаме Movement Practice? Отстрани погледнато не може веднага да се каже към какво се стремим и защо правим нещата, които правим. Понякога дори отвътре на процеса се увличаме по упражненията и забравяме истинската цел на процеса. Защо бихме сменяли задачите, които правим с относително висока честота? Защо бихме се опитвали да практикуваме неща, които на пръв поглед нямат нищо общо едно с друго? Защо избираме да работим с голяма вариативност в практиката си, а не се опитваме да станем добри просто в едно нещо? Основната причина и първа най-добра цел за преследване е човек да познава повече тялото си. Това е една интересна концепция с оглед на това, че обикновено тренировъчните системи имат за задача нещо друго, подобряване на някое физическо качество или на външния вид, или пък постигането на успех в конкретна дисциплина или спорт. Това нещо може да дойде като ефект, като следствие на това, че ние познаваме телата си по-добре. Дори хора, които са много добри в техния занаят и тяхната дисциплина, често не са съвсем наясно какво се случва с тях самите. И не са наясно с тялото си, докато то не започне да дава смущение, да дава някакви отклонения от нормата. В момента, в който има отклонение от нормалното състояние, обичайно се разкрива едно неразбиране на тялото и една неспособност да се пригодим към новите обстоятелства и да изменим действията си, както се изисква от нас. Когато поставим знанието като център на практиката, се случва нещо интересно. И то е, че хората започват да подобряват начина, по който изглеждат, започват да подобряват начина, по който се движат и начина, по който се чувстват, но не като цели, а като следствие на някакъв тип акумулирано самопознание и разбиране за това как функционира тялото, кои са начините, по които то се адаптира, какви връзки съществуват в него и как да бъдат използвани. Когато погледна хората, които са практикували с нас от известно време, виждам хора, които знаят повече за себе си, знаят повече за телата си и стават много по-адаптивни от една страна, но от друга страна много по-способни да разпознават и да комуникират това, което се случва в тях. Много често имаме тези ситуации, в които човек среща някакъв проблем, някакво затруднение с тялото си, има някакъв дискомфорт или пък нещо, което да иска да подобри. И не разполага с речника, не разполага с правилните думи, с които да ги назове и самия той дори за себе си не може да диференцира много добре усещанията и смесва понятия, смесва концепции, смесва идеи, които не принадлежат заедно и цялостно има едно голямо объркване в самия човек по отношение на собственото му тяло. Това е най-важното нещо, което правим с хората, които практикуват. И то е да създадем за тях една практика, която да им дава възможност да разбират повече тялото си и да знаят повече за това как да се грижат за него, какви възможности предлага, също къде са му лимитите, къде са му ограниченията и как когато е възможно да разшири тези възможности и когато не е възможно, как да заобиколи ограниченията си така, че да прави нещата, които иска. Практиката ни дава изключително много на хората, които са в трудни ситуации, покрай контузии, покрай
болести, им дава една възможност да продължат да работят със себе си. А когато са в добри ситуации, няма такива смущаващи обстоятелства, им дава шанс да развиват един потенциал, който всички носим, но не всички си даваме сметка, че носим от една страна, и от друга страна малко са хората, които наистина имат добри средства да разкриват този потенциал и да го развиват, и добри методи да го направят. Така че когато ме попитате каква е целта на Movement Practice, защо го правим, първото и най-важно нещо е това човек да познава тялото си. Защото всичко останало е като следствие на нивото на нашето себепознание. Това ни позволява да правим по-добри избори за себе си, както краткосрочно, така и дългосрочно, и да се подредим по-добре спрямо нашата лична реалност. Защото в моите очи няма метод, който да е перфектен, няма метод, който да работи еднакво за всички. И това, като остава, е да развием едно умение за наблюдение, едно умение да усещаме. Да се усещаме по-добре, да взимаме добри решения спрямо себе си, които са базирани на нашето лично себеусещане, и оттам нещата започват да върват в една по-добра посока. Във времето ще се опитам да дам повече информация за това как точно го постигаме, с кои принципи работим, неща, които биха могли да ви бъдат интересни и да ви послужат добре.